И тук с мен е кой е? Да. И днеска сме в някакъв си сървър. И в този сървър днес ще строим къща. О, много е силен звука на Майнкрафт. Право го спирам. Днеска ще строим къща. Предлагам ти да започваме. От кварц. От кварц и стъкло. Чакай сега, чакай да прибера. 1, 2, 3, 4, 5. Значи, дръпни ги 10 назад. 6, 7, 8, 9, 10. Айде сега. Сега настрани. Не, човек. Лапак тук на 10. Е така. Давай 10 от тази страна. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И сега слагам стъкла. Това ще е първата платформа. Ще има и още една. Еве, че ти си отиди от твоята страна си. Копираш ги скрол. Да, този сървър е много як. Ще се пробвам да оставя линк в описанието. Не, ще се пробвам, направо ще оставя IP-то в описанието. Така, сега Антони, ето тук, 10 надолу, сега 10 надолу, е така насам. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 7. И сега ги свързваме, не ги свързваме. Броиш 10 пак насам. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И сега надолу. 10. Но... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ага. 10. И сега надолу 10 и после долу ги свързваме. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Айде да ги свържем вече. Чакай. И ще спрем клипчето. И така, хора, върнахме се. И сега продължаваме. Това е меню, обаче много време ще се прави, така че от време на време ще паузирам видеото. Както сега. Арес. Овчек, ти ще го кажеш. И сега отгоре е пак кварц. Не бе, така ги свързваме. На 3 етажа ще е менюто. Може би това меню ще го правим към 2-3 епизода. Твоята страница. Не, линка за IP-то ще е в моя YouTube канал. Сега отгоре пак стъкла. В момента сме на Lark Creative и строим. Не. Тази къща ще правим 2 епизода. Всеки път като стане 10 минути, за сега на 4, ще паузирам и почвам пак втори епизод. И така, малко почивка.
Очаквайте клипа да дропър финала в акаунта ми. За сега съм качил само... ще кача само да дропър. Сега хванат отгоре, Антоне. Сега не ме карай да сам пигалчета на клипа, дето псуваш. Давай, аз вече ще правя таванското на втория етаж. Да, ще направим една снимчица на къщата, като стане. Лада пак бъгна се нещо. Аз сега ще правя ъглите през това време, докато Аурис слага... човек, не мога да ти произнасям това име, бе. Аурис. Нека да оправим. Не може. Какво? Човек, не говори глупости, а се изстигни да видиш защо искат да го направим така имението. Я виж кръст. Не, аз ще кажа. Виж, като кръст е. Ай, сега почваме тавана на първия етаж за втория. Почвай с кварц. Ти прави друго отделение, аз ще правя моето, ти прави друго отделение, аз ще направя това. Кой? Да. Към четвъртия епизод вече, към два епизода ще строим къщата. Аз за допъра го свърших вече, като излезе допър, той е излязъл да допър 2, трябва, ама нали да ти е бъгнато това. Хамачето и няма да снимам с него, аз снимам с едно друго момче, може би, може сам пак да го играя. Да дропъра го минах единичката за колко епизода? За два епизода го минах. Да. Това е първият ми клип с него. Как там? Чакай, ние имаме още етажи. 3. Не още. 3. Виж, аз моето отделение го направих. Я виж. Най-накрая ще тягаме врати, да знаеш. Най-накрая. Ето, виж мой. Ама не, направи го като моето. Направи го. Да, то така трябва. Това означава отделение. Тук не съм оправил робовите. Така. What the fuck? Не почва някой друго отделение. Че имението е голямо и... Сега. Ами добре, Аурис, предлагам ти за... тук да е за този клип. Ела отгоре да кажем чао. Ела. Ами хубаво хора,
Надявам се този клип да ви хареса. Ако така, дайте положителен вод за този клип. И абонирайте се, но на първо място не забравяйте да се забавлявате. До скоро!